Явно с килима е Катерина Веденева, след която Даниела ще бъде спокойна и ще може да си каже всичко, което иска. Надяваме се, разбира се. Предпоследна състезателка. Да пожелаем успехи на Веденева. Последното изпълнение. От висока класа състезател. Страхотен пирует. И натрупа още един. Така нареченото туно за 30-ти. 4 или 5 броя ротации бяха, не ги броих, но добави и още. Така че според мен трудността отиде над една точка. Мисля, че 4 бяха, но... Толкова. И сега още една. О, невероятно, браво, браво. Много артистична гимнастичка в това съчетание. Специално. Перфектно задържано равновесие. Ето, тя остана на цялата бала на Дилната, но ще получи 4 точки. 4 десети. Много грозна траектория. Каква грешка. Излизане. Много сериозно. И точно на финала след такова прекрасно съчетание. Наистина до тук беше перфектно изпълнила всичките си елементи. И тя не може да повярва. И коства цялата тази ситуация само тя. С излизането на уред състезателка. Тя се и разплака. Просто тя беше вложила толкова много емоции до този момент. Тук в залата можехме да го усетим, не знам дали на екраните се усещаше, но много жалко. Наистина много жалко. Аз лично много съжалявам. Ами жалко за Веденева, но аз искам да си поздравя Боряна Калейн, искам да поздравя Катрин Тасева, целият екип на националния отбор, старши треньора, личната треньорка на Боряна и на Катя. И така, целият екип. Марияна Памукова, Силвия Стойнева, Бранимира Маркова. Дай много Боже да продължи деня така, че и още по-добре дори. Да имаме повод за още поздравления, поздравления. От най-висок класа. И утре ден, надявам се, че ще си направи това, което днеска не успя да ни покаже. Зато съчетанието на бухалки на Боряна е просто изумително. Много трудно. Не само трудно, то е толкова музикално, артистично направено.